Заболява ме главата от стоки по тези полски магазини, ми каза командирован наскоро тук българин в Варшава. Мога да ви уверя обаче, тази болка бързо, много бързо минава и от нея доста трудно се отвиква. Без съмнение, в този филм ще видите не един и два добре подредени, лъскави, като че ли празнично, а всъщност съвсем всекидневно светещи магазини. В тях не всичко е достъпно за всеки. Но още от сега съм съгласен да се хвана на бас. Има ли въобще такава държава в света, в която в крайна сметка всичко да е достъпно за всеки? Преценете вие сами. И сигурен съм, ще ни обвините, че сме дошли в Полша не да снимаме бедните шокирани просяци, а точно обратното, да си напазаруваме. Ще ви кажа още от сега, абсолютно сте прави. Ние бяхме в Полша, за да си напазаруваме. Искахме, поне опитахме да си купим най-ценното, дори безценното, което сега така ни липсва. Опит. Лично за мен обаче, това, което стана в Полша през последните две години, наистина граничи с чудо. Граничи с нещо невероятно, с нещо неочаквано и за самите поляци. Граничи може би с революция, наречена търговска. Но кой ли беше минавал по този абсолютно непознат дори и за поляците път? Учебник за реформата наистина няма. Или ако има, то без съмнение ще е написан на полски език. Неговата, твърде имагинерна преди година, а сега вече съвсем реална първа страница, вероятно би звучала така. Може би е парадокс, но през последната година в Полша най-много се развиха областите, които през изминалите няколко десетилетия бяха чувствително занемарени и според социалистическата идеология определени като непроизводителни. Тези области са търговията и услугите, особено вътрешната търговия, подчертано недоразвита в сравнение с Чехословакия. Лешек Балцерович, 44 годишен, автор на първата в Източна Европа програма за излизане от планова и влизане в пазарна икономика. Женен, с две деца, има двустаен апартамент и малко фиатче. След декември 1981 година Балцерович се отказва от Полската обединена работническа партия. Сега не членува в нито една политическа партия.